Стоянов. Като Здравейте. преподавател сте работили с деца, но какво е усещането да работиш и да свириш с тях? Значи, като преподавател съм работил не само с деца. Не само с деца съм работил, ами съм работил с техния преподавател, който е Марин Бардарев. Той беше наш студент и аз съм присъствал на всички негови изпити от приемния, докато завърши и сме работили заедно, сме свирили. А усещането да свириш с деца е просто невероятно. Това ме зарежда с такава енергия, че просто съм много щастлив. Те са невероятни деца, много талантливи. А за първ път ли ви? За първ път ми да свиря такъв голям концерт и то специфично народна музика. За първи път и така съм много приятно изненадан. Децата са много добре подготвени, пеят, оркестър звучи страхотно. Ще видите. Усещането да пяете на такъв голям концерт? Усещането е прекрасно. Да си на сцена е наистина, за мен е наистина много хубаво. И с удоволствие бих участвала на такава сцена. На мен също ми хареса. Много е приятно да пееш с толкова публика. А вие само народни песни ли пеете? Да. Да. Лични бази? Да. Усещането е да свирим просто уникално и се чувстваме горди, че свирим с известен музикант като него. Иван е доста талантлив. Аз искам много да свиря с него и ще свиря упорито, за да стана като него. Марин ме е научил да свиря и още, че се уча от него. Искам. Искам да съм мястото на Иван. Хубаво. А тръпка ли е да свириш с него? За мен малко да. Малко да. Страшно. Не. Удоволствие ли да работите с него Да. или изпитвате страх? За мен е удоволствие. За първ път ще снимате с дъчина на концерт с Иван Стоянов. Да. А удоволствие ли да работите с него? Да, голямо. За тебе удоволствие ли да свириш с Иван Стоянов? Да. Да. Уникално. Да. А за теб? Да. Той научи ли ви нещо повече от Марин? Не. Батко Марин научи много повече от него, така ли? Да. Да. А искате ли да свирите на големи концерти като Иван Стоянов? Да. Да.